Господин Попов, каква е днешната инициатива в Баничан на Дружеството за защита на птиците в Гоце Делчев? Днешната инициатива е осиновяване на Щъркелово гнездо, тъй като преди около месец обявихме началото на кампанията Осинови Щъркелово гнездо за четвърта поредна година и се оказа, че имаме три нови гнезда в село Баничан, които все още нямат осиновители. Миналата година пристигнаха около 6 нови двойки, които се настаниха трайно в село Баничан. Тази година предполагаме, че имаме още една нова двойка, така че три гнезда предстоят да бъдат осиновени в рамките на кампанията Осинови Щъркелово гнездо 4. Тук сме, за да посрещнем ученици от второ основно училище в град Гоце Делчев, които ще полагат грижи за това Щъркелово гнездо. Тък му това ще ще попитам, какво означава да се осинови едно Щъркелово гнездо? Ами това, освен морален акт, това означава, че осиновителите трябва да поемат грижи за гнездото, в случай, че платформата се повреди, щупи или падне, те трябва да финансират изработката на нова Щъркелова платформа, тъй като колкото и нови платформи да имаме, се оказва, че те никога не са достатъчни заради увеличаващия се брой на щъркелите и непрекъснатото преместване от стълб на стълб. Те търсят места, където да свият своите гнезда и е опасно, когато те направят такова гнездо върху електрическите жици, така че много скоро ние трябва да се погрижим за обезопасяването на това гнездо. Знаме, че в Баничан е характерно многото Щъркелово гнездо. Това означава ли, че всички са осиновени? Това означава, че всички са осиновени до този момент, без последните три, които са направени тази година. Значи очакваме и други осиновители на останалите още две, освен този. Очакваме и други осиновители. Те вече запазиха тези гнезда. Така че нямаме свободни гнезда в Баничан, но пък има възможност за осиновяване в други населени места. Това не означава, че и неосиновители не могат да подпомагат вашите инициативи за подпомагане на щъркеловите гнезда и опазване на този вид в нашия край? Точно така, те вече помагат. Дори хора, които нямат отношение с щъркелите и не са осиновители, финансират нашите кампании, за да може всичко да протича нормално и да се грижим за опазването на птиците и българската природа. И една от последните ни инициативи е създаването на обсерватория за наблюдение на птици, която отново се намира в Баничан. В момента правим всичко възможно за нейното озеленяване и разкрасяване, така че да не бъде само един гол баир, а да бъде едно приятно място, където човек може да излезе, за да наблюдава птици и да се любова на природата.